приятели, аз съм IceGamer.bg и днес ще имам клип в сервера на моя приятел Каса Shitcraft. И така, аз между другото тук съм модератор и може да ми пишете долу в коментарите, който иска може да му направя къща, може само да каже, там може да си правите каквото си искате, казвате ми просто на мен, ако искате някаква къща или някаква постройка. Да знаете, че аз съм човек, към който да се обърнете за нещо за строение. Така, клипчето днес ще бъде, може би, по-кратко, защото няма много време, защото след малко ще излизам. И да така сега да ви направя ревюто на сервера. Това е спаунът. Това тук е някакъв enchanting table, който няма никаква представа. Не. Да, може да се отвори всъщност. Така. И това тук има jump map, който обича паркурите, може да го минава. Не знам дали има някакви награди тук, там отгоре. Има да. Ела ще видя. Да покажеш. Сега ще видя. Да, хора, аз тук съм опнат спокойно, няма нищо да ви руша, не ми трябва. Така, сега ще покажа на хората. Оп, може да видиш наградата? Да, и хора, вау! Като цяло това е наградата, това са тук доста брони, доста хубави, има 32 enchanting, това е по-скоро, тия са легендарки, има доста полшанки. Да, малко легендарки. 32 легендарки не са малко, 4 стака стрели, един хубав лък и така, това тук както виждате е моята глава. Абе, може ли да му направиш и аз за лица, бе? Добре, да, забравих споменати това тук с мен са лъчката пак, не знам на теб канала ти как беше? На мен ли, бе? Да, не, на Тон Серафим. И така тук с мен също The Fashion Shift. И така долу в описанието ще е линк към неговия канал, абонирайте се за него, харесайте му клиповете, гледайте го. Що не покажеш ларповете? Така, ларповете сега ще ги видим. Няма смисъл да ходиш на jump. Ето го, Warp End. Да видим сега. Но иди на всички ларпове. Warp End. Аз съм на него вече. Така, както виждате, това тук е спауна на Warp End. Стани на гейм отново за малко. Аз ли? Окей. И ела при мен. Само сега го намеря. На гейм отново ли си? Да. PvP искаш да правим, бе? What? Окей, добре, това исках да разбера. Дали може да се бием. Добре, значи може. На спана тук на Енда не препоръчвам да идвате, защото може да се биете и на спана. Еми да, то ще горе долу се оправя сервера. На Warpend има един капан и ако влезете с него, ще получите награда, има много яки брони. Стакове легендарки. Така, и тук както виждате, това е Енда като цяло, спауна му е такъв. Между другото, може би ще направим наградата. Не знам ти къде си, само че аз мисля тук да направим като цяло някакви стълби, за да може хората да се изкачват, защото не знам точно. Аз тук ли този капан, бе? Към тук ли е капана? Не, тук. Така няма никакво значение сега. Добре, аз съм тук за малко и след малко идвам ти им показва и ларповете там. Окей, аз тук ще направя стълби. И така. Аз тук ще направя стълби да могат хората да се изкачват после, чуле? Не, няма смисъл, не. Без стълби. Окей. Ами иначе хора. Абе ще го измислим скоро. Така. Добре, се следвам. Окей, добре хора, като цяло това е Warp End, тук си обикновен End, само ето Ender Dragon май го няма. Така, тук не ви препоръчвам много да идвате насам, защото има шанс вероятно да паднете от Ender. Като цяло тук има доста ендърмени, които може би ще ги премахнем. И ще премахнем като цяло всички бъгове. Ако някой срещне някакъв бъг в този сервер, който аз не съм забелязал или не съм споменал, може да пише долу в коментарите, за да може да го оправим. Така, това е този Warp. Сега отиваме на Warp. Какъв е другия Warp? Event. Warp Event. Не знам дали има. Да, ето отиваме сега на евента. Тук като цяло се провеждат евентите. Сега ще ви кажа дали точно тук има награди. Не си мислете, че ако влезнете в този сервер ще бъдете опнати. Така, като цяло това са наградите във всички честове. Има доста обсидиан.
Не, виж тук, има тук бедрок, има някаква звезда на фойерверка, кофи слави и да, тук като цяло водите и лавите не са забранени, както в Soulplex или в някои други сървъри. И може да строите спокойно на воля с вода, така, това дори има така книга, тук, някакъв диамант, тук май видях, не. Като цяло тук може и аз да правя някой евент или пък който иска може да му замяна някакъв хубав лък или нещо. Аз съм тук. Окей, мога да ви някакъв хубав лък, ако ми дадете или пък нещо такова, аз мога да ви давам енчантити, диаманти, емералди или лапис лазули. Едно, знаеш какво? Не препоръчвам да ходите на Варп Вулкан. Добре, това ще го видим след малко. Първо Варп Вулкан. Добре, като цяло след това да го видим тук. Това значи имат някакви ендърчеса. Това е Warp XP, но още не е готов. Значи да, това хора като цяло ще бъде Warp XP-то. Така, тук видяхме наградите. Тук има ендърчестове. Така, сега ще видим следващия Warp, който ще е... Вулкан. Добре, значи ще е Warp Вулкан. Да видим. Така, о боже, какво става тук, бе? Да, като цяло наистина не ви препоръчвам да идвате тук, защото ако дойдете, никакъв шанс да оцелеете. Освен ако нямате блокчета. Или пък не знам дали тук въобще ще мога да се поставя. Сега ще ви поема на върхът. И ако решим мога да се... Аз ще се топна малко. Това много дълбоко е, човек. Не знам хора дали вие го виждате, но аз го виждам. Чай, сега ще изпия една полшенка за нощно виждане. Не дишане под вода. Къде си, бе? Нощно виждане. Ето го, нощно зрение. Така, това няма да се приема точно като чит, само да мога да ви покажа. Ужас. Като цяло е това, вулканът. Така, това е този ларп. Сега ще изхвърлим полшен, като е това ми догоди. Този звук, съжалявам за него, не знам точно какъв е. Така, не вулкан, какъв е другия ларп? Да е ларп Levels, добре. Levels, така, да видим. Защо? Leaves. Дай сега видим точно какво става въпрос тук. Аз как да си направя сървър на Майнкрафт? Питай Серафим, аз не знам. Така, като цяло това вече не знам какво е. Чай, сега ще излезнем. Фак. Така, сега ще ги поставим тея. Като цяло това би трябвало да е този ларп, а отдолу не съм сигурен какво има. Това на Варп Вулкан да виж, че вали сняг. Да, видях между другото, че вали снега. Така хора, това беше Warp Leaves. Не знам точно дали е довършен или не. Сега ще видим другия Warp какъв е. Ами да, само че аз точно не знам точно какво е. Така, SMS, Warp SMS. SMS има един крипър. Така, джъмпът вече го видяхте там. Спаунът, който е Warp SMS. Така. Да, сега тук има това си ти. Колко хора всъщност сме? Да, само ние тримата. А то Стив е всъщност лучката. Така, тук са правилата за ако искате ранг, запишете се на книга и хвърли. Някой не звъни. Опа. И тук трябва да хвърлите книгата. Вземете книга от тук. Значи от тук може да си взимате книга, напишете и просто как да напишеш книга. Виж,
пример тук. Като цяло тук няма пример. Така, като цяло това е... тук има глава на крипър, някаква свалена глава. А тук като убиеш нещо, дава ли ти неговата глава всъщност? Много рядко ти дава крипърска глава. А по принцип, така, например... И на ако- зомбите главите. не, това не ми е проблема. Да те питам само, дава ли, например... На хората. Да. На хората дава, да. Значи, когато да кажем, тук ако убиете някой, може да му вземете главата и си поставите като трофей. Така, модератор... Не само като трофей. От Казвате на мен, давате ми главата и ви давам или диамант, емералди, Не, злато, бе, айрон, може да... Аз ще им дам там енчантват диаманти, знам как се енчантват, даже и те могат да ти покажа. И така, значи тук модератор команди, това са командите, които аз всъщност може да използвам. Това тук е билдър, хатник, така, лев 50 това. И като цяло тук, какво е това? Къде, бе? Тук е това, ето, с нулата. хилпър, Сега така. ще кажа всички. Да, Хелпър, като цяло това е виж това. Тъпя телефон. Буилдър и модератор. Значи така хора, това беше за LARP SMS. Сега ще видим статистики. Да. Статистика. Марио! Добре. Така, това Марио. като цяло, да. YouTube. Само да те питам, да ти кажете, вчера като говорих с едно момиче, тя ми каза, че мегата си е за винаги, не е само за няколко дена. Да, всъщност. Да, обаче може да се случи, че някой път е само за няколко дни, зависи как го зависи какво ти дадат. Главен owner, значи това е The Fashion Shift, това тук е другия owner Bro 19, как админът е Фуфи и това сме ние модераторите. И добре хора, това не знам тук дали точно може да е като PvP. Мисля, това ще е PvP-то. Така, тук има китове, сега ще ви покажа. Ето го кит, като направите и може да избирате, но не съм сигурен дали хора, например, които които не са модератори, които може да използват кит VIP. Така че пробвайте, аз не съм сигурен. Обаче ти с какъв скин си, бе? Това не си ти. Някакъв друг влезна. Anonymous 3. Добре, така. И мисля това да бъде за клипа. Благодаря, че бяхте с мен. Долу в описанието ще сложа IP за сървъра. И благодаря за гледането. Абонирайте се, за да ме следите всеки ден. И бай-бай YouTube.